по-обърни се с профил към хората. Катя, ще помоля да застанеш по средата, където бях аз и да гледаш директно към хората с лице. Между тях и директно към хората гледаш, ела малко насам. Какво ви показвам в момента? В момента ви показвам образно нашия Адам и нашата Ева. Те са на съвсем различна възраст, но са в подходящия пол, който не трябва. И по средата ще използваме Катя да илюстрираме дървото на живота или в нашия случай Богинята майка. И ще те помоля да издигнеш ръце към небето по този начин. Ние да я гледаме сега, така ли? Ви гледате към нея, но тя така. Да направим короната на дървото. И това е една много характерна поза, която в идолната пластика се нарича поза на адорация, която ръцете са издигнати високо към небето, понякога се нарича хвалебствена, молитвена поза. Това е основната фигура, която представя дървото на живота или представата на структурата на Вселената. И отясно ние виждаме нашия Адам и нашата Ева, които хипотетично ще ги назовем пазители, понеже в библейската концепция те бяха призовани да обработват градината, да се грижат за нея и съответно да пазят самата градина. Да пазят градината от външно нашествие. Благодаря ви изключително много. Той образ ще се запечата в тях. Защо избрах млади хора да илюстрират Адам и Ева? И защо избрах една дама в достолепието си? Защото това е една практика, която се е запазила и вече започваме да я губим в нашето време. Когато майката в дома предава познанието на новото поколение, предава практиките, ритуалите на новото поколение, след това, когато вече имаме ново семейство и ново семейство, това обикновено прави бабата или най-старата, най-възрастната жена в семейството. Но като начало, илюстрирайки предпазен характер на шевиците, която се съдържа и в татуировките, за да можем да анализираме част от символите в самите шевици и в самите татуировки, трябва да имаме разбирането, че те в вида, в който повече ние ги виждаме, са доста осложнени. Това са осложнени символи, а най-архаичните, те са опростени семейни геометрични фигури. Колкото те са се развили в времето, ние ги виждаме в по-сложен вид. Затова, за да разберем правилно дадени символи, ние трябва да можем да ги разчленим, образно казано, или да ги изведем в съставните им части. Първата, защото всичко, което ще виждаме след малко, са вид пиктографи, първата форма, илюстративна форма, с която се илюстрира защита, ограда, стена, покров, това е онова, което ние илюстрирахме. Вие го виждате това в ето този символ, който мнозина от вас го носят. Някои го наричат символа на Тангра, други го познават от времето на християнство, но това е символ, който съществува от праисторията. И той съществува и в много свои осложнени форми. В шевиците ние можем да го видим като дървото на живота. Понякога двамата пазители, така образно да ги наречем, са в два различни цвята. Те могат да бъдат с флорални мотиви, те могат да бъдат слънчени мотиви, те могат да бъдат зооморфни мотиви, т.е. да представляват дадени животни, но те са винаги дясно и ляво. Те представят винаги мъжкото и женското. Всичко онова, което фигуративно е дуалистично, но заедно с това, което е по средата, ние имаме троичността на тази взаимовръзка. И първата най-схематична форма е просто една изправена линия или ограда. За да получим покров, закрила, защита, двете линии ги свързваме последния начин, т.е. на двамата пазители, чиято основна функция е да пазят, и това е всъщност анализа на един от най-старите символи,
те не са, той е единствен, има много други. Един от най-старите символи, който наричаме Ром, но в случая ние ще го разгледаме как той достига до концепцията Ром през зигзаг. Първо имаме тези две линии, които са свързани в покров, в реверсивна версия, една сочеща нагоре и една сочеща надолу. И за тези от вас, които са се интересували, тази, която соча нагоре, тя има фалистичен характер, т.е. това е мъжка фигура. Тя същото време представлява и земен символ, т.е. образа на планината, но той сочи нагоре към небето. Тази част от зигзага, която сочи вече надолу, тя е женски символ. Тези две фигури могат да образуват и триъгълник, когато се затворят долната част. И триъгълника носи абсолютно същото значение, но това представлява си своего рода портали от видимия, мъжкия представлява видимия свят, а женския представлява портал от невидимия свят в видимия свят. Тоест, когато детето се зачени, образно казано, всичко това не се вижда. Всичко това идва от съюза на двама души, от любовта на двама души, от купнежа на двама души. В началото нищо от това, което се случва вътре в организма на жената, не се вижда. Но в един момент то се реализира и се ражда през портала, образно казано, на жената в видимия свят. Когато двама души влязат в съюз, ние получаваме онзи символ, който изобразява ромба. Той може да представлява женски полов орган, но може да представлява и отровата. Тоест, те са изключително близки по значение и по разбиране. И това, образно казвам, може да държа за момент. Викам моята дама, за да няма спекулации. Когато ние обединим себе си в съюз, ние ставаме ето този ром. Когато се свържим, за да защитаваме своето поколение, онова, което идва след нас, ние образуваме тая фигура. И вие ще видите след малко в следващите слайдове. И след това ще видите как в този ром, в шевиците, започват да се появяват и нови фигури, които от самата антропоморфна пластика до шевиците представлява зародиши или семената в отробата женска, които ще бъдат следващото поколение. И това са децата, които ще влязат и ще произлязат от този съюз, които този съюз защитава. А тази защита може да не е само между двама души, които са семейство, но искам първо да ви покажа как тя е по татуировките и краката на първите две снимки. Това е келтска жена воин. Келт жена воин. На следващата илюстрация, това е чернофигурна керамика, представлява тракийски менади. И също може да видите тази стена, тази защита по краката и по ръцете, крайните участъци. Долу виждате ги по бордюрите, защото самата дума, концепция бордюр в шевицата, означава стена. И те винаги са по краищата на дрехата или краищата на работното пространство за шевицата, било то каре, покривка, без значение, бордюра е в края, то е за защита. И вие може да видите това в краката, чорапите изразено. Благодаря. Червена точка, защото иначе е много. Виждате това в претенчето чорапи и го виждате тук. Това, че са в различни цветове, също има значение, но няма толкова да се залъбаме, защото няма да свърша темата. Тя е толкова огромна. Аз дори няма да успея да ви представя всичко. Може да минем на следващия слайд. Виждате ли какво има тук? Ето го зигзага, който вече представлява илюстрация на защита. Човешката фигура, която ви показах, е когато подаде ръце или това, което ни е познато като жива стена, човешка жива стена, която защитава. Тук виждате едни служители на реда, но отясно на тях виждате една друга, доста по-древна защита, позната ни като хром.
Това е един ритуален танц, но той също е защита. И нека да ви кажа, защитата няма само единствено дефанзивен характер. Защитата има и офанзивен характер. Тоест, тя не само защитава, но част от защитата е, когато има опасност, злото да навлезе, опасността да навлезе, за да го предотвратим, ние можем да го нападнем. Тоест, ние можем да прогоним злото или да го унищожим в буквалния смисъл, за да няма то втори шанс да навлезе в мястото, което ние защитаваме. Виждате колко всъщност древен е този символ. Понякога в шевиците вие може да виждате тази ограда, изградена точно в тази схема зигзаобразна, но тя да представлява тази отдолу шевица, която... се нарича обикновено хорце. И тук горе също имаме това кро. И тук в тази шевица зигзагообразната схема е зооморфна. Т.е. тук имаме тая верига от животни, защото зооморфните образи също могат да бъдат използвани за защита. Нека да минем на следващия слайд. Когато споменах за не само пасивната функция на шевицата, а и офанзивната функция, вие може да видите как тя отново я има в татуировките, може да видите на идолната пластика всички тези символи. След предпазния характер идваме на един, който аз наричам, нека да минем на следващия слайд, лечебен характер, но той е много тясно свързан с фертилния характер. Защото лечебният характер има предназначението да държи тялото или да държи човека в здраве и в цялост, но целта е за да може той да се възпроизвежда и да може рода да продължава. Може би ще ви бъде интересно, че в шевиците и в българската везба абсолютно умишлено може да намерите неща, които привидно ви изглеждат като грешки или дадена шевица не е завършена. Това не е случайно, това си има цел. И значението, което старите везбарки могат да ви кажат, че една шевица не трябва да е идеално и перфектно завършена и тя винаги трябва да е отворена, за да може рода да продължава. За да може живота да продължава. Днес ние с компютрите може много лесно да и се изкушаваме, особено когато правим схеми на шевици. Аз с моята дама много често правим схеми на шевици. Когато правим схеми на шевици, се изкушаваш, имаш вече сглобена едната страна, ще губиш време ти да правиш и другата страна, следвайки всеки отделен бот. Хващаш и обръщаш и имаш съвършена цялост, но не е това идеята на шевицата. Всички тези неща са умишлени и колкото и трудоемко да е, за да направиш шевицата автентично, т.е. за да копираш една стара шевица автентично, трябва да следваш всички несъвършенства, които везбарката е предала. Защото това следва и енергията, която тя е сложила вътре в нея. Много от нещата, които са сложени вътре, имат цел и намерение. Какъв е лечебният характер на шевицата? Тук в ляво виждате едно мумифицирано тяло. Тази мумия е наречена Йопси. Както и културите, които разглеждахме в Хамаджия и Варна, тя също е кръстена на мястото, където е намерена. Но интересното в нея, тя е намерена в Европа на около 5000 години, но интересното, което е в нея, че тя има повече от 100 татуировки по цялото тяло. Нищо сложно, точно това, което илюстрирахме в самото начало. Най-елементарната форма на защита, татуировките представляват черти, ленти. В началото, когато учените откриват тая мумия и започват да изследват, не са разбрали точно какво е предназначението на татуировките. Веднага са определили, че това е може би шаман на селото, някой човек с духовна функция в обитанието, където е живял. Но след като правят
след като сканират самата мумия, виждат, че всички тези татуировки са сложени на места, където е имало травми. Тоест тяхното предназначение е след дадената травма. Това е бил мъж, ловец, воин, обаче той е имал и много травми. А тази техника е позната хиляди години по-късно, практикувана е в Азия. Виждаме в Европа с няколко хиляди по-рано, в Европа като знание е изгубено. В Азия не знам дали в момента е съхранена като знание, но е позната в Китай, е практикувана в Китай доста дълго време с чисто и изцяло лечебна цел. Както вече ви казах, това се прехвърля и върху шевиците. Тук е момента да отбележа, че подобно на мъжкия и женския символ, които те присъстват изключително много в най-различни форми в шевиците, това представлява и самата игла. В по-стари времена тя не е била метална, тя е била от кост. В последствие, когато се развива металургията, започва да става и метална съответно. Но тя представлява, иглата представлява мъжкия символ, който пробожда женския символ или панамата, плътта, в който ще бъде вшита шевицата и ще се възпроизведе всичко това, което трябва и невидимия свят да види, и видимия свят да понесе като полза. Тук в дясно може да видите една практика, която е останала в идолната пластика. Ние виждаме тя точно на отробата на майката, ромба, с тази илюстрация, която ви показах преди малко, и зародишите вътре. Защо сме сигурни, че това са зародишите? Защото го има в много други идолни пластики по различен начин, илюстрирано в ритуалите на древните. Днес почти всяка българска престилка, без изключение, във всички региони има. В момента, в който жената или момичето влезе в полова зрялост и вече може да я ражда, тя носи почти задължително престилка с ромбови. В дясно е посочена доброжанска, т.е. фрагмент от доброжанска престилка. И вие може да видите точно тези ромбове. По-нататък ще ги видим. Вдолу ги виждате също предназначени като защита в бордюр, изразени. Понякога детето, което се илюстрира като зародиш, защото, както казаха някои от лекторите тук, за слънчевия народ говорят и за сина на слънцето, за детето на слънцето, то е много често изразено в образа на богинята, в нейната отрова, под вида на кръстче, което е един от най-старите соларни символи. В може би най-древните му форми, които е представен соларния символ, представлява точка, по-късно е кръг и точка вътре в него, но това вече е и отроба и зародиш вътре. След това става кръг с кръст. Може да преминем нататък. Ето я виждате отново тук схемата. Тук са поставени в синьо съм илюстрирал женския символ и в червено съм илюстрирал мъжкия символ. Тук вече този лечебен характер има сериозни разработки в тази посока. Не знам колко от хората поглеждат сериозно на това, но шевиците и носиите с шевици, които нашите отци са носили, те носят освен всичко друго и здраве. Днес ние може би се нуждаем да го възродим. Аз включително много се вълнувам, когато видя не само хора с носии, а млади хора, които носят носии. Наскоро четах една новина. Едно българско село е решило да направи следния експеримент, да живеят известно време, не знам колко дълго, но изцяло с носии. Всички са в носии, в магазинерките, хората на... И са с различни носии от различни региони. Селото се е превърнало като един етнографски музей. Изключително интересно е да се види. Кое е село? Помниш ли как се казваш? Мога да проверя в момента, не се сещам. Но новината е нова, тя е от новата седмица. Ето тук може да го видите в идолни пластики. Точно тази практика, илюстрирайки зародиша в утробата на жената.
Тук в ляво, където е окачена тази глинена фигурка, археолозите, които я откриват, виждат, че тя дрънчи. Някои от тях са били счупени и намират отделно тези зародиши. Но в случая, освен като фертилно предназначение, тя е имала и чисто, как аз не мога да намеря точната дума, но използвали се и за играчка на детето. Не само като пазител, но и за играчка, защото той е своеобразна дрънкулка. Учените смятат, че те са били закачани над люлките над децата, както днес в люлките, т.е. ясната виждаме, отгоре слагаме дрънкулки, те се забавляват, гледат ги там. Но предназначението и освен да забавлява детето е имало и предпазен характер. И в дясно, освен тези малки семенца, които виждате и етап от развитието на зародиша. Всичко това са артефакти, които са открити по българските земи. Долу от дясно не е пълна фигурата на богинята, но точно на място на отровата също се вижда дупка. Тя е мраморна тази фигурка, мисля, че е отходница, ако не бъркам. В дясно, вече по самото тяло тук, всеки може да интерпретира свободно, според мен вече има белези за дрехи. Може би се вижда и колата по нозете на богинята, но виждате ромбовете и женския символ, триъгълника, за който говорихме. Нека да преминем напред. И говорейки за всичко това, нещата, които в момента ще проследим, са изцяло от Балканите и някои са от Анатолия. Първите две са от Анатолия, първата всъщност фигура е от Чаталфиюк. И образно казано, тази фигура в шевиците се нарича раждащата богиня. И ние намираме като фигурки в Оподен, ако ни бъркаме, намерена тази жабка, така ги наричат жабки, тя е от Жадеид, но не знам доколко се вижда в момента. Аз съм нарисувал Жадеида, всъщност какво представлява схематично. Изгасен. Тази така наречена жабка, всъщност тази част, това е женска фигура всъщност, тази част не илюстрира мъжка фигура, а това е детето, което се ражда. Това е момента, в който детето се ражда. Или навсякъде на останалите места, където виждате тази фигура, изобразена, виждате точно момента на раждането. Ритуала, който българските сватби може да проследите в различните региони, е всъщност своего рода съхранено, но говоря за фолклорните ритуали на бракосъчетание, своего рода съхранена практиката на свещено действие на жриците и богинята майка. Защото в шевиците, когато видите на женски фигури, обикновено може да срещнете една по-голяма и други по-малки. По-малките обикновено иллюстрират жриците, а по-голямата е богинята. Но ето тук са посочени и някои от начините за кодиране на образа, освен този, който цели да представи или някаква зооморфна форма, или някаква флорална форма, да прилича на цвете. Използва се и нещо друго, т.е. тук може да видите и предназначението. Невидимият свят е като света в огледалото. Разбирате ли какво казвам? Като света в огледалото, когато погледнеш образа си, водата оттам, древница вярвали, че ги гледа невидимия свят, че ги гледа духовния свят, че оттам може да дойде невидимия свят. И обикновено, когато се кодира образ, той се обръща в огледален образ при везбата. Тук е посочен в дясно долу схемата огледален образ на раждащата богиня, двоичен огледален образ, или това се нарича двоично кодиране в везбата. Има и четворно кодиране, или така наречената елбетица. Това е софийска шивица от женска риза. Най-в края се вижда, черно-бяла е.
Там раждата богиня е четворно кодирана като елбетица, за да може да видите зародиша в утроба. И тя първо двойно кодирана, т.е. има един път огледален образ. И после тези двойно кодирани образи са направени в тази така наречена елбетица, т.е. четворен образ. Да минем нататък. През следващите два ще мина сравнително бързо, но съм писал дълги публикации по въпроса. Може да ви го представя и да го изчета, но не смятах, че ще ви е толкова интересно, ако го прочета просто като доклад. Затова се постарах да го илюстрирам изцяло с илюстрации, защото визуалното възприятие изиграва особена роля в хората по-лесно да разберат какво точно се има предвид. Както виждате, горе на всички слайдове аз съм поставил логото на История Шевици, или това е един проект, който ние инициирахме с моята дама. Но това лого всъщност представлява моя идентификационен знак, с който аз отбелязвам това, което е мое или това, което ми принадлежи. Това са своего рода авторски права. Понякога в Шевиците могат да бъдат видяни определени образи, които се виждат и в династичните знаци, в династичните символи, преминават в гербове. Аз считам, че един такъв символ, освен всички останали символи, които могат да се видят, е самата свастика. Беше много интересно твоята презентация, името го забравих, но ще се запознаем. Александър Стойчев. Особено за момента, когато говори за Собан, бога на плодородието. Тук ще се отворя една скоба, за да се обърна към всички от вас, които сте любители на историята и изследвате. Аз лично гледам на себе си като привърженик на автохтонния произход на населението, но съм против хората, които игнорират всички останали места, където българския народ е живял, разселвал се. Включително хората, които са страстни привърженици на автохтонната теория, достигат до там да отричат абсолютно всичко, което ние имаме останало от Волша България. Да, може би в тези летописи има някои неща, които са под въпрос, но науката трябва да има този аналитичен подход. Разглеждат се толкова други старогръцки митови и легенди и те не се подминават. А ако това е волшко-българска митология, защо се подминава? Искам да ви кажа, че аз по професия съм художник, но от години изследвам произведенията от Волшка България, по-специално митологията, и до сега не съм успял да намеря достатъчно доказателства вътре, че това са фалшификати. И един от най-сигурните критерии, че това не е фалшификат, когато имате сборник, е, че в него има противоречие. Трябва да има противоречие, това го прави достоверно. Ако няма противоречия, които се натрупват от годините, от хилядолетията, от различни автори, различни перспективи, различни гледни точки, вие имате фалшификат. Защото всичко е съобразено точно и вярно с хиляди години. Тоест там можем да се усъмним. И освен това, изключително сложна и комплексна е митологията, която се разкрива там. И именно там, в сказания за Чулман, се разказва една много интересна история, легенда, която аз набързо ще ви я пресъздам. Разказва се как се е зародил един древен военноплеменен съюз, който ражда българския народ. Той се случва по време на една битка. И понеже днес, когато започнем да говорим за история и какъв е произхода на българите, за едните те са траки, за другите са иранци, за третите са тюрки, искам да ви кажа, има капчица истина във всичките истории. Това е което аз мисля. Във всички тези версии има истина. Те могат да бъдат погледнати защо има българска следа там. Защо намираме български топоними, хидроними и толкова много други неща в тези територии. Всичко е пъзъл, който леко по леко може да се сглоби.
В тази битка Джафар Тарики, сказание на Чулман описва, че тя се случва на Балканите и територията, където се случва, там се използва едно тюркско наименование за територията, нарича се Бирак, но това е всъщност Тракия. Едно от старите имена на Тракия е Перке и вие можете да видите всъщност колко близо е наименованието Бирак и Перке. Откъде знам, че това е Тракия? Защото много точно се описва географията, къде се намира Бирак. Там се описва Миджан, което е Мизия, че Бирак се намира под Мизия, което е реално Тракия, и под нея се описва това, което ние познаваме днес като Гърция. Мисля, че ако ми бъркам названието, беше Арджа. Може да го бъркам. Може да го правиш, ти си го спомнеш как беше. Но битката, както и да е, се случва в Тракия и тя се случва между две основни войски. Едната войска е от Узи, това са тюркоязични народи, и останалата войска е от Саклани, лично я води Субан. Той е пълководецът, който води тая войска. Сблъсъка и драмата, той е много интересно и чисто литературно, сблъсъка и драмата е, защото той се сблъсва със своя син в тая битка, но не знае, че се сблъсва със своя син. Този, който предвожда Узите, е негов син. Битката се случва тук и той разбира, че това е негов син едва когато го убива. Т.е. в пресмъртна агония той пита кой си ти, славни войни, и той разказва, че не познава баща си, но майка му е оставила знака на баща му, с който той носи постоянно на себе си и иска да стане велик воен пълководец като баща му, да прослави баща си като него достоен потомък. И тогава отваря дрехата си, за да покаже символа, който носи, и той носи свастиката, която е била символът на Субан. А Субанов в античната митология и в контекста на тракийската култура, това е Сапаси. Дори от имената на които са ми познати от Бошко, българската летопис, той е известен под името Субан, Субаш, Сабас. Той буквално е изключително идентично с названието Субан. Аз имам лекция, където, т.е. не лекция, имам материал, в който мога да ви покажа стъпка по стъпка от раждането, от това, на което е бог Сабази през елинистичната епоха, известен и като Дионис, и това, което е Субан. Но важното в случая е, че след като се случва това, драмата, която произвежда, той става от детеубият сериално. Той се заклева неговата войска, войската на сина му и войската, която той предвожда, да станат един народ. И тогава този народ приема името българи. Това е историята, тя е легендарна история, но тя е разкрита, случва се в Тракия, на Балканите, и тя е разкрита във Вошко-българска летопис. За някой може да е покрив, недостоверна, но в нея се крие изключително много информация за тези от вас, които познават и тракийските апокрифи, и античните извори. Вие ще видите колко те се покриват, колко много неща се покриват. Всички менади, и с това ще приключа, всички менади може да видите, които танцуват, те са известни, че са част от свитата на Сабази на Дионис. Може да срещнем символа на свастиката под дрехите им, телата им като татуировка, и това е да, пресъхнем устата вече. Когато аз имам знак за принадлежност, на кого принадлежа, и всички враждуват, т.е. враждебно настроени народи много добре знаят кой е Субан или кой е сина на Субан, какво е способен той да направи, какво е постигнал той, това вдъхва респект, т.е. те внимават с тебе. Когато видят върху тебе този символ, те внимават с тебе. И това се е предавало много често. Днес ние иллюстрираме
Аз ще разкажа накратко една смешна случка. Ние илюстрираме от коя партия принадлежим, слагайки значките си. Едно време, нали, носихме петолъчки, сърп и чук. Ще разкажа една смешна история с един мой познат. Той християнин, знаете, че понякога носят рибка, която е символ на Христос. И трябваше да купува една земя, да строят църква там. Но за тая земя претендираше и един бизнесмен в кавички, който искаше да строи публичен дом там. И трябваше да се съберат на търга, да се разберат, нали, кой, защо, колко предлага и кой в крайна сметка ще го вземе. И започва някаква крамола там в наддаването и в разговора, и след известно време влизат двама души, приближават се до човека, който наддава за публичния дом, навеждат се до окото му и му казват нещо, при което той за кратко замълчава, замисля се, става и казва: приключихме, църковника да се взима земята, аз се оттеглям. При което всички са в шах какво се е случило. Оказва се, че те погрешно разчитат символа, но пък църковният човек печели от това. Защото това, освен християнски символ, е символ и на албанската мафия. И когато виждат от срещната страна човека какво носи на ревера, се казва: не пипай тук, да преминем на следващата. А, всъщност с това приключихме.